Анимето! Пълно с изключителни улични битки. Анимето! С един доста странен главен герой. Анимето! В което няма полиция, държава или закони, а градовете се защитават от гангстери, които са на 15. Да! Това е Windbreaker. Здравейте, аз съм Аниме Краско и днес ще говорим за Windbreaker. Преди да започнем, абонирайте се, харесайте, коментирайте и споделяйте. А сега, нека започнем с историята на Windbreaker. Тя проследява Сакура Харука, ученик от гимназията с доста необичаен външен вид. Пича, бокавално, мяза на уличната котка пред нас. Е така. С черно-бяла коса и очите му са различни. Тази негова визия го кара да се откорява доста, в смисъл изпъква, не е някакъв нормален. И аз такъв пич да видя на улицата ще му кажа, че е някакъв от тония транссексуалните, дето се правят на котки, да я знам. Но той не е транссексуален и не е котка, но пък е тормозен заради този свой нестандартен външен вид и неудобните си социални умения. Заради това Сакура намира утеха в едно нещо, а именно битките. Той не може да решава проблемите си по друг начин, затова вземи това круше. Решен е да докаже силата си и да спечели признанието, за което винаги е копнял. Той се записва в ново училище, известно с репутацията си като училище, в което са най-тегавите маняци. Там той бързо научава, че училището не е просто бойно поле за сблъсък с юмруци, а то е цяла общност. Учениците, които наричат себе си Бофурин, действат като защитници на града, защитавайки общността си от враждуващите банди и нарушителите на реда. Да, в това аниме вместо полиция, закони, държава, помощи или каквото и да е, имаме група хулигани, които бият други хулигани и крадци и лоши хора. Да, не е много логично, да, не е най-гениалната идея, ма пък е яко. Пътуването на Сакура не е само за да стане най-силният боец, а за да открие, че истинската сила идва от връзките, които създаваме с другите. Общо взето power of friendship type shit, но в това аниме аспектът на общност е този, който придава на историята малко повече сърце и душа. Въпреки това, анимето се опира на познати за всички ни тропи, няма нещо оригинално и ново, но пък историята не е нещото, за което трябва да гледате това аниме. То е ясно, предсказуемо е, общо взето всичко се върти около боеве, но ако ви се гледа нещо, където има яко бой и не ви натоварва, то това е за вас. Историята може да не е толкова добра, но анимацията, това е най-доброто нещо в цялото аниме. Продуцирана е от Cloverworks, визуализацията на това аниме е просто впечатляваща. Всяка бойна сцена е майсторски клас по хореография, с красиви и динамични движения, които ви карат да усетите всеки удар и ритмика. Има много яки кадри, в които идва отдолу, отгоре, върти се кадъра, POV цак, много е яко. Вниманието към детайлите е видно от начина, по който се улавя интензивността на всяка битка. Независимо дали става дума за широк мащабен кадър на битката или за близък план, който улавя емоцията в очите на героя. Фонът е цветен и ярък, като перфектно подготвя сцената за битките с високите залози, а има много такива. Въпреки че анимационният стил не е нещо, което е супер доброто, не е Cyberpunk Edge Runners, не е Frieren, не е One Piece или каквото и да е, той си остава консистентен, което е най-важното, защото всеки епизод е с прекрасна анимация и поддържа същата висока стойност. Дори малките моменти, като това, примерно, главният герой гони една котка по алеята, са анимирани с същата висококачествена анимация, която кара всеки кадър да се чувства жив. Накратко, ако сте почитатели на екшена, визуалните ефекти, то това аниме е за вас и ще бъдете доволни от него. Windbreaker също може да се похвали с перфектно аудио. Звуковите ефекти и музиката са невероятни. Опенинга и ендинга са запомнящи и задават чудесен тон на анимето, като пасват идеално. По време на бойните сцени фоновата музика повишава интензивността, като подсилва всеки удар и ритник с перфектно синхронизиран ритъм. Звуковите ефекти са отчетливи и ясни и никога нямаш чувството, че това не му е мястото там. Саундтрака не е от онези, които бихте си пускали всеки ден, като примерно на Naruto Bluebird. Няма шанс, няма как да бъде такова, но няма проблеми. Върши си работата изключително добре, поддържа високата енергия и задава подходящото настроение за анимето.
Най-хубавото обаче е, че когато битките са в разгара си, тогава вече по-повкаме. Повишава ни нивото на адреналина, кара ни да усетим всяка частица от него, направо се надъхваш и отиваш и ти да се биеш. Моля ви, не дейте. Боя е лошо нещо, не отивайте да се биете, не промотираме това тук. Сега за героите. Тук анимето се опитва да балансира боят и постоянното действие, както и липсата на кой знае какъв сюжет и история, като вкара сърце и душа в героите. Главният герой Сакура е боец, който се е оформил в резултат на отхвърляне и тормоз през целия си живот. И неговото желание да бъде признат го движи и макар да започва като типичния самотен вълк, пътуването с генга на Бофурин започва да му показва силата на това ти да си в общност. Той не е представен като някое бебе, което реве, като в Tokyo Revengers, например, защото много хора сравняват Windbreaker с Tokyo Revengers, но то няма нищо общо. Сакура е силен, решителен, научава, че истинската сила не се състои само в физическата мощ, тя е свързана с връзките, които създаваш с други. Това е общо взето character development му в първи сезон. За второстепенните герои имам смесени чувства. За мен лично са абсолютно обикновени. Виждали сме такива характери и герои десетки пъти навсякъде. Някои герои са добре развити и предлагат интересни истории и могат да ни въздействат, докато други сякаш ги има колкото просто да ги има. Те са пълнеж. Тези, които придават емоция на анимето и за които ще говоря, защото аз не обичам да спойлвам за много герои, аз затова казвам и 2-3 героя като цяло, защото няма смисъл да говоря повече, все пак вие ще отидете, ще гледате това аниме и аз да ви спойлвам всичко не е окей. Но героите, които са готини, са лидера на Бофурин Умемия и антагонистът Тогаме, които са интересни, като придават дълбочина, емоция и тежест върху цялото аниме. За другите герои трябва да го гледате, за да разберете, както казах. И така, това беше Windbreaker. Едно аниме с солидна седмица като оценка. То е за всички, които искат да гледат епични ръкопашни битки и елегантна, енергична анимация с хореография на битките, която е зашеметяваща, с визуални ефекти и саундтрак, който наистина нанася удар. Макар че историята и развитието на героите понякога се връщат към добре изтъркани клишета от жанра шонен и се чувстват малко прибързани, анимето има сърце и си заслужава гледането. Може да не е най-дълбокият разказ, но е вълнуващо пътуване, което подготвя почвата за още по-големи приключения в следващите сезони. Да, защото сезон 2 вече е потвърден. Сега се абонирайте, коментирайте, споделяйте и ми кажете, ще гледате ли това аниме?